Местната власт в Димитровград скочи срещу дупките, с които е осеян околовръстния път за Стара Загора. След като е наляла десетки хиляди левове в запълване на дупките, общината вече отказва да кърпи пътя за своя сметка. Много от колегите казват, че парите просто се хвърлят в дупките. Не е необходимо това нещо. Вижда се навсякъде, че кърпенето не води до никъде. И смесите, които се правят, също не са качествени, така че явно при нашите условия това не може да стане. Освен общинските съветници, в днешния протест се включиха и много граждани, които неведнъж са чупили колите си заради дупките. Имал съм проблеми с гуми. Най-вече джанти, кривене на джанти. Който му пъчко парички и прави предници на автомобили. Който няма, го спира от движение до там. Път е лунен пейзаж. По този осеян с дупки път преминава и основният трафик на камиони от Турция за Румъния. Освен че допълнително разбиват пътя, тежките камиони също стават жертва на дупките. Казвам ви съвсем откровено, че между 2-3 хиляди няколко на тримесечие примерно си даваме за гуми, за камионите. За миналата година община Димитровград е наляла повече от 70 хиляди лева в запълването на тези дупки, защото по закон поддръжката на околовръстен път, който преминава през територията на града, е за сметка на местната власт. Резултатът обаче е нулев. До Руси път е идеален. Само този участък от поне 15 години, е мое мнение, е в такова стояние. Сега общинарите искат от държавата пълна реконструкция на най-опасната отсечка от 2 км. Изчисленията им показват, че това ще струва малко над 700 000 лева. От областно пътно управление не отрекоха, че пътят е за основен ремонт, но за сега пари за него няма. Държавата, че няма пари, това го знаем всички. Чували сме го, пък дали има, дали няма, кой знае. Къде отиват нашите пари от данъците? Да кажат. Ако държавата не намери пари за ремонта на този път, общинските съветници се закамват скоро да блокират и пътя за Черпан, за който казват, че е в същото състояние.